В сезона на пътуванията се намираме на една от точките в Югозападна България, които са изключително първо натоварени, а след това и коварни. Намираме се на отсечка от автомагистрала Струма. Тук свършва автомагистрала Струма и тя прелива в главен път Е-79, но в последните месеци няколко инцидента ни заостриха вниманието. Какво имам предвид? Много често автомобилите, пътувайки от Симитли към Благоевград, виждате в момента е много натоварено движението, не спират на време, не намаляват скоростта и стигайки до бетонните ограждения, заграждения, следва много тежък удар. Последната катастрофа, при която румънски туристи пострадаха. Все пак трябва да кажем, че катастрофите, които се случват тук, не са чак толкова тежки, но пък стигат, за да развалят пътуването на всеки. При мен е Георги Барзаков, който ще ни каже всъщност какво, защо според вас, на какво се дължат тези катастрофи тук? Най-вероятно не е съобразена скорост с пътния участък, на който се намираме, защото сами виждаме, че тези бетонни блокове, за да бъдат изместени от един такъв удар, това е бил много коварен удар. Има си знаци, които регулират движението, които указват, че трябва да се намали скоростта. Има си и помощни светоотразители, защото, доколкото знам, пътно транспорт происшествие е станало рано сутрин. Има си знаци, които да сигнализират за това място, но ето виждате, че когато не се спазват поредица от знаци, и накрая ефектът е следния. С каква скорост е нормално да влезем тук? При положение, че виждаме, че пътя отдалече се стеснява, както казахте, има знаци, има системи, които предупреждават. С каква скорост е добре да влизаме тук? Ами скорост не е по-висока от 30-40 км в час, за да може да овладеем автомобила, ако тръгне да поднесе, ако тръгне да се хлъзне пътя, защото при едно сухо време, ако завали малко дъжд, автомобила веднага е готов да изгуби контрол и може да се удари отново. И ако се движи с 80 км в час, тук вече е трудно. Тогава става неуправляем с 80 км в час. Ако е леко хлъзгава настилката, автомобила става неуправляем вече и следват тези неща. Фактът, че за да стигнем до тук, идваме по магистрала, до някъде унася ли шофьорите, движейки се по-бързо по пътя до тази точка тук? Може би може да се има в предвид това нещо, защото когато един шофьор вече се е качил и си мисли, че се е качил на магистрала и изведнъж пътя му се затваря и пак минава в голямото движение, е малко фрапиращо, особено за шофьорите, които не познават този участък от пътя. Но просто трябва да са малко по-наблюдателни, малко повече да обръщат внимание на знаците и да карат с една идея по-внимателно. И да не мислят за изпреварване, особено тук. Най-вече за изпреварване. Няма къде да се изпревари вече. То няма къде да се изпревари, то е просто немислимо. Какви са вашите съвети? Вие сте автоинструктор. Какви са вашите съвети? Как да се движим безопасно? Сега, летния сезон, знаем, че всички пътуват, всички тръгват на някъде. Да имаме повече подходящи места за почивка. Ако се почувстваме изморени на място, да отбием, да релаксираме. Никога да не превишаваме скоростта, защото едно малко по-голямо настъпване на педала на гъста може да коства живота ни и живота на някой друг. Защото е топло времето, измарят се по-бързо хората, както казахме, умората настъпва по-бързо. И това са вече, като съберете няколко фактора на едно място и се получава едно тежко ПТП. Просто отговорност трябва да проявяваме, за да бъде в крайна сметка пътуването ни безопасно. Отново повтарям, намираме се на пътя между Благоевград и Симитли, на една точка, на която шофьорите би трябвало да карат внимателно, но както виждаме тук от множеството следи, това не се случва. Просто шофирайте с разумна скорост.